Музеен комплекс Берковица организира множество различни мероприятия по повод седмицата на Йордан Радичков, която завърши на 24 октомври, когато се навършиха 90 години от рождението на писателя. Програмата за честването на рождението на писателя се състоя в културен център Йордан Радичков, открит през май месец тази година. Там бяха представени впечатляващи картини на малки художници от град Берковица на тема «Приказните герои на Йордан Радичков». Радичковите дни всъщност тази година са малко по-специални. На 24-ти, на самия рожден ден, беше официалното тържество по повод 90 годишнината от рождението на Радичков, тук в културния център. И така специално внимание към бюста на Радичков, който ни беше докаран точно вчера, точно на рождения ден на Радичков, направен от Георги Чапкънов. Йордан Радичков е български писател, драматург, сценарист и реалист, за когото правилата в художествената литература губят своята традиционна роля, а за Берковица той значи цяла вселена. Радичков е една вселена и Берковица е част от тази вселена за радост на града. Както знаете, Радичков е превеждан на 37 езика. Така много малко е останало да бъде и лауреат на Нобелова награда за литература. Така че вселена, абсолютно. Освен с бюст паметника на писателя, Радичковата къща може да се похвали и със своето дървено пано, което наскоро е било изработено от художника Валентин Герасимов.